Електрическата кола няма шанс да стигне до морето. Всички гледахме едно конкретно видео, в което се твърдеше това и ми стана любопитно дали аз пък ще успея да стигна до морето с електрическа кола. Финалната точка е Нея Модания. Тръгваме от София на 78% в най-голямата жега, че са 1,5. Първо зареждане на колата отне 14 минути от 38% до 80%. Тук има доста зареждащи станции. Зареждането при мен става с ето този адаптер, тъй като колата е канадска. Второто зареждане се оказа излишно. Можехме да стигнем до Нея Модания и без него, но ние пръв път и се подсигурихме. Тези станции на Тесла в Космос Солун са нови, при мен не проработиха и заредихме колата в Икеа, която е на една минута от тях. В Нея Модания има станция, ако сте решили да пътувате до там с електрическа кола. Доколкото проверихме, има и една доста бърза. През целия ни престой сме пътували с колата до съседни градчета, климатика не е спирал, защото без 42 градуса все пак пътуваме и с куче. Дойде време за прибирането, абсолютно можехме да стигнем до колата без да зареждаме, но все още леко се страхуваме, затова спряхме и заредихме в Солун до 80% и отново на колата до 80% за 11 минути. През цялото време сме се движили с ограниченията и сме спрели за по 25 минути в посока, което така или иначе правим. И се прибрахме на 33% вкъщи. По никакъв начин не казвам, че това е възможно с всеки електрически автомобил. Първо внимателно проверете маршрута, къде има зарядни станции и дали колата ви би могла да понесе този път. Равносметката. Изминахме 800 км за 115 лева, като зарядните станции в Гърция бяха по-скъпи отколкото в България.